И Коста прави, да, аз съм Радо и да, днеска е с мене 15. БГ и да, брат, това е втори епизод на Майнкрафт. Оцеляване с мен. Да. Мас. Пук. Значи хора, казахте, че аз няма да мога да правя клипчета. Защото нямаш акаунт или не ти работи Mobizene? Защото не ми работи умрелия Mobizene. Сега ще пишат коментарите. Mobizene не е умрял. За кому вяра? Не искам. Аз съм скоро. Сега майче втория клип ще направим къщата. Или не този клип. Значи хора, вижте, той ще има Twitch канал. Да. Да. Си правим стримове. Не ще правим стримове. Кога? Не знам. Събота и неделя. Да. Тогда... Понеделник може. Може. Защото сега сме в ваканция. Може и... Абе, можем цялата седмица. Абе... Да, може и от или от други дни. Винаги да правим. Винаги. Като свърши лятната ваканция, само са от неделя. Аре. Ма нали сме до 5? Как до 5? До 5 и 6-7. Значи хора, като той направи Twitch, ще ви даде линк. Да. Сай, отдолу. Не си да. What the fuck? Аз викам, че има кокошка на дърмото. Сега аз ще направя крафтинг тиева, окей? Дими! Какво да ти гивне? Не знам. О, играчка остава. Ай. Тя какво да дам? Кирка, сорт. Опс, аз направих 2 кирки. Направим брадва. Аз ти дам кирка, ти ми даваш брадва. Екс. Чакай е. Така и го. Брат, ай в този клип да направим къщата. Да. Брат, тя се намали звука. Не съм ти брат. Знам, че си свикнал, да? Ето е така. Ето е така една дупка. Къде си, аха? Бащи. Ох, мина. Кога ти мина? Викам, че има мина под водата. Брат, чакай. О, мага, вижте. Какво? Бак. Брат, ай това да ни къщата. Ама само, че ти върху водата ще сложим той дърт. Не. Да оставим те джакузи. Значи хора, първо ще направим такава къща да отколеми за този ден в Майнкрафт. И след това ще направим къща. Мисъл... Обаче аз съм гладен. Ще играте ли? Аз. На мене ми ги нямат трибучета. Ай, аз имам за лав. Окей. Аз малко ще разширя къща. Обаче ще ми направиш меч. Окей. Дам ти кирката и брадвата. О, просто взимай. Дай. Чакай.
Аре. Значи, ай. Чао. Чао. What? Крава. What the fuck? Вижи! Гледаш ли? Бък. Глеч. Пак е глич. Аз имам супер джоли. И нищо. И нищо. После Ще направя чест. ябълка. Саплинг. Първе. Бах ти глича. Няма саплинг. Я. О, Шип, не саплинг. не. Тако. Красиво. Брата, направи ли врати? Както искаш. Тук има краво. Не, стой тук, ма. Той бе. Бачи, къде си? Да. Аз ще вземам ябълката. Дърва да цепя ли? Цепи. Гладен ли? Къде? Прибутчета пък аз съм на 3,5. Имя Yeah, what the fuck? Окей. Чекна на един позволиха, нали на колата ще намаляват CSGO на 7 лева. Позволиха ми да се взема. Кое? Така CSGO. Или ако я намалят За на 7 евро, пак могат да ми я вземат. Значи... Приятели, да знаете, ще има стрим, може би, на CSGO с... Аз и Преско ще направим един стрим. Ама чак другата година, защото тогава ще намалят CSGO на 7 лева, мисля, че. Затова. Не, стръмни. Крат. Пиш. Ти си направил печка. Брат, колко шипа имаш? Две козна. Шипови. Да, Трябва да някакво 6. оставам тук храната, аз там сбътил. Значи ще ги разделим 3 на мен и 3 на тебе. Брат, да разширя малко още. Добре. Ми остава едно. Аз имам още. На мене са 4, на тебе са 3, защото ще дам една кокошка. Брат, става вечер. Ето тук има храна. Често ли? Да, аз го пия. Ето оставам ти
Има ако така 11. И, На тези 10 материала. значи, нека да направим и тъй. Че аз ще направя той И те да не влизат. стон. Добре да са направили. Аз изпека дърво. Аз правя кирка, меч. И още един меч за тебе. Искаш ли? Да. Ето стана. Чеки, къде си? Ето. Че аз тям за шип. Вот. Аз го сложих нарочно. За кого? Има крипъри. Опа. Ауей. Че малко ще го махна за малко. Иди. Айде и аз. Ай, тук да осветлим. Война! Ох, май, те гръмна. Айде, ще умра. И на 2 сърца съм. И съм гладен. Емила. Брат, я ми. Да се бира. Там има храна. А, тук. Ама ти за мен ли? Да. Иначе това е твое. Ако искаш да го запишеш. Направо ме напълни. Сега чакай малко да са. Ай, ще излизам. Чакай. Аре. Чай да си наготви. Да си... така, меча си взимам. Ай. Ти взе ли си меча? Да. Ай. Нали си зад мене? Зомбита. Къде? Ето. Крипър идва при мене, при тези зомби. Ела тук. Били! Нещастник. Били гръмна. Голямо сняг. Аре, няма ли още 3 шипа? Не, 4. Заключ. Тъй. Скелети паяк. Идем в паяка. Къде си? О, мога да направя стрела. Май. Къде си? Чай идвам. Стой там. Крипър тук е мастер. И аз се беем тук. Йой, къде си? Стига, изгубих. Не. Ето това виждам да не има. Приятели, за малко ще спрем клипа. Ендерман! Къде? Беше зад мен Ендермен. Приятели, за малко ще спрем. Скелет. Добре. Да, приятели, за малко ще спрем клипа и да, боли се върнем пак. И върнахме се, приятели, сега сме в къщата. Да. И да при малко убихме доста зомбита и крипъри. Това е просто зомби апокалипсис. Само зомбита. Само. Ой, what the fuck? Чай ще си... Всичко не нужно го ставам тук. Имам торчови ставам. И... Така... Няци.
И да, преди това беше от нас и чао! Чао!